Свято място край търговишкото село Момино събира поклонници с надежда за изцеление, за здраве и преуспяване. Различни легенди и предания разказват историята на местността, край която е построена чешма и гробница тюрбе, почитано от мюсюлмани, но и от хора от различни етноси и вероизповедания от цяла Северна България. Според една от легендите, момиче на име Зюхре от село Давидово се изгубило. Родителите я търсили много време, била открита в землището на днешното село Момино. Единствено дете в семейството, то пожелало да остане да живее тук, да си построят къща, а по-късно и да бъде погребана там. По думите на Надеждета Ахмедов, който в последните години стопанисва текето, старите хора разказвали, че в дома на семейството пренощували пратеници, след което девойката придобила чудодейна сила да помага на хора в нужда. И така, от незапомнени времена, надпис на стената на до гроба на девойката датира 1412 година. Кога обаче е построено текето, никой не може да каже. За силата му, ако си вярващ, са категорични. Помага на хората, които вярват на Бога. Една думата е. Например, някоя бела или катастрофа минава, си направила, идваш и каш един коча коля на манастира. Този манастир. Зато идва хората. И тя колкото може, помага. Зато и вярват хората. Главата, ако ти боли, носят кърпи, мърпи. Защо? Деца, като не такова зват, не чекват, пак идват. Зато идват хората. Късана теке, както го наричат местните хора, е в източния край на селото. Намира се покрай пътя и не може да остане незабелязано. Тухлена сграда, в която е гробът на момичето Светица, добре поддържан двор и пристройки, които се ползват от хората, даващи в жертва курбан. Вие казахте, че и вие сте давали курбани там. Еми, дава всеки дава, който нещо. Ние с бай време, вече 50 години ще правим колко курбана сме коли. Да. Ти имаш възможност да даваш. През годините мястото се издържа и поддържа от дарения на вярващите. В знак на благодарност за изпълнените им желания, те се връщат и обновяват обекта с едни със средства, други с труд. Преди 15 години сградата почти изгаря от недогоряла свещ, но е възстановена изцяло от дарителка от Омуртагско. Някои водят десетки хора, за да ги гостят край текето сред красивата природа на района. Други, за да измолят здраве, рожба, благополучие, като оставят своя вещ в дар.